следва изпълнение на дует Гергана и Станислав Костови при Народно читалище Просвета 1927, село Кундуфрей, община Радомир. Тръгнала е Рума мама за вода студена, а след нея Стоян овчар с меден кавал свири. Руме моме, Руме моме, малкай моме, умирам за тебе. Че ти купим шарен гердан, дали би ме взела? Не купуй го, не арчи се, мама не ме дава. Руме моме, Руме моме, малкай моме, умирам за тебе. Че ти купим шарен колан, дали би ме взела? Не купуй го, не арчи се, мама не ме дава. Руме моме, Руме моме, малкай моме, умирам за тебе. Че ти колям ругу ягне, дали би ме взела? Не кули го, не мачи го, я сама че дойда. Руме моме, Руме моме, малкай моме, умирам за тебе. Ке мене ми дрънка, мамо, ке мене ми дрънка, ке мене ми дрънка, мамо, мене ми се жени, мене ми се жени, мамо, ако съм манечка, ако ти се жени, щерко, ако ти се жени, ако ти се жени, щерко, вземи се ожени. И ти ли се надаш, бабо, и ти ли се надаш, и ти ли се надаш, бабо, гостя да посрещаш. Гостя да посрещаш, бабо, скалени паници, скалени паници, бабо, с дървени лъжици. Айде, попоявам ми вам малко, сега да ви покажем нещо и друго. Моривуте, я ела да те прашам нещо. Кажи, Пено, белки, мога да ти отговоря. Бодлива крава през плет минава, отвън опашката й остава. И глатай конеца. Хем живее в гората, хем гора му на главата. Елен. Воденичка на стеничка, цял ден е мляла, нищо не е смляла. Часовник. От кутия славя и пее, а самия той къде? В радиото. Шарената яга през полето бяга. Змия, айде, стига толкова, умори ме. Чекай, чекай, айде, сега ти отговори. Сиво, живо, със иглина бито. Таралеш. Всяка сутрин ме събужда и даже да няма нужда. Кукуриго, петло, кукуриго. Три пъва майка, гизда в очедо. Палови внуче. Лозата, гроздето и виното. Айде сега ми кажи, кое е най-глупавото животно на света. Ами кокошката, разбира се. Не, не е кокошката, а ти си най-глупавото животно на света. Чекай да ми...